Ами ще се опитам да ви разсмея. Някои от вас вече може би ме познават. Всеки от номера си, аз съм цяла програма. Ще ви разкажа днес един виц за директора и Асан. Извикал директора Асан и му казал: ще трябва да боядисаш оградата, но ще подпишем договор, за да няма после разбрал, не разбрал. Добре, шефе, няма проблеми. Ще подпишем, каквото трябва, ще пишем. Подписали договора и Асан боядисвал, какво правил, много бързо се върнал. И шефа така се очуден, казва: ти какво направи, бе, Асан, много бързо свърши. Ами така, шеф, аз съм бърз. Я дай да видим какво си направил. Слиза долу и гледат боята по земята на капки, по вестниците. Мазал капки, страшна работа, счупил 2-3 дъски. И директора казал: хубаво, какво си направил, ама защо не боядиса и от другата страна оградата? Ам, шеф, аз така разбрах, така пише в договора. Че как така пише в договора, бе, Сане, ела да видиш. Еми, на, шефе, тук пише от едната страна Асан, от другата директора. Има и малко продължение. Чакай. Директора въздъхнал: Асане. Обаче след малко вика: абе, Асане, ти да ми си виждал някъде телефона, току-що говорих с него. Не съм го виждал, шефе, не съм. Ама дай и кабинета ще ти боядисам. Мога да го намеря телефона. И си подшушнал: ама утре ще го продам телефона. А на директора казал: той ти беше стар телефона, шефе, нов ще си вземеш. И си довършил подшушнато: аз деца имам да храня, трябва да го продам. Какво да правя?